Включваме Капка Стойкова, старши консултант в международната фирма Сикар, за да говорим за пазара на труда в извънредното положение, кои са секторите с най-високи нива на безработица и съответно пък кои фирми и сектори са най-активни в наемането на служители към момента, кои са и характеристиките на доброто CV при кандидатстване за работа. Здравейте! Здравейте! Нека да започнем с обобщение все пак на данните, с които разполагаме за начина, по който изглежда пазара на труда в момента. Пазара на труда в момента, ако мога да използвам една фраза, е по-скоро нисък профил. Случват се нещата, но така изчакване има и напредват, да речем, отделни процеси, но понеже няма възможност за физическо доближаване, тези процеси оставя се подписването, например, на договора за най-накрая за кандидати от този вид изчакване. Всичко, което може да бъде направено виртуално, се прави от бизнеса. Да кажем и нещо за секторите, които в момента са с най-сериозни нива на безработица. Аз нямам такава статистика, но в разговорите ми с колеги стигам до извода, че доста индустрии си работят. По-скоро обаче фокуса им да запазят здравето на хората и гледат да варират. Част от хората са базирани в къщи, като дежурни стоят на повикване някакъв ротационен принцип. Общо взето, по-леката индустрия, която има възложени големи поръчки от западни фирми, например в текстилната индустрия, там, да речем, започват да освобождават хора. Да. Все повече хора, които са останали без работа, минават от един сектор в друг сектор. Виждаме такава тенденция. По какъв начин се извършват съответно преквалификациите и доколко те са необходими, за да започнеш работа от една сфера в друга? Зависи от позицията, но наистина има едно такова преориентиране. И дори тези, които са квалифицирани, всъщност вече се ориентират към по-сигурни, по-големи индустрии. Например, колежка вчера сподели, че има много повече кандидати електротехници, които на времето, преди няколко месеца, е било немислимо да има толкова кандидати с такава квалификация. Тоест тези хора или са работили за собствената си фирма, или за по-малки работодатели, сега вече се ориентират към по-големите. А пък иначе, що касае квалификацията и преквалификацията, ако не търсим задължително някакви официални сертификати, има страшно много виртуални предложения в момента. И това е едно от нещата, които хората могат да правят всъщност, докато са в карантина, да се учат и да някакви нови знания да придобият. Имате предвид под виртуални предложения, че могат да проверяват за онлайн курсове или пък по този начин да намират информацията за сферата, в която искат да бъдат? Или... Точно така. В момента има невероятно предложение на онлайн курсове. Т.е. всички доставчици почти на такъв тип услуги всъщност се базират вече в онлайн пространството. Друг е въпросът, доколко преминавайки в друг сектор, това може да бъде трайна промяна за работещите. Имам предвид трайна промяна дори след преминаването на кризата с коронавируса. При всички случаи хората сега търсят сигурност. Кога ще се успокоят и да речем да решат да пробват някакви други неща, това не може да се каже кога ще отмине тази тревожност. Тревожността е най-силният в момента елемент на пазара. Какво според вас търсят работодателите в сега повече от служителите, които биха наели? На какво наблягате, на какво обръщате внимание?
Аз не бих казала, че критериите чак толкова са се променили, но начина по който се водят процесите са променени и от хората, които повече владеят виртуалното представяне, сигурно ще се представят по-добре, защото всичко се случва виртуално, интервютата, когнитивни тестове и така нататък. Тоест това предполага някаква все пак компютърна грамотност. Така да се каже. Тоест по-низко квалифицираните профили по-не могат да се представят добре в момента. Което е много интересен въпрос, който засягате. Какво, освен компютърни умения, ни е важно да имаме като качества за онлайн интервюта и в комуникацията с работодатели? Да, това е интересно. Всъщност, понеже говорим само за виртуално селектиране на кандидати, ами виртуалното присъствие на кандидата, не говоря само в живо интервю, говоря за онлайн профилите на кандидатите в съответните социални платформи за професионални социални платформи. Сега е момента именно да се работи върху имиджа на да си подобри човек имиджа в социалното пространство, да публикува статии, да споделя информация, за да може този му имидж да бъде по-така добре забелязан и съответно оценен. Така стигаме и до основни стъпки при намирането на работа във време на криза и на пандемия. Нека да кажем за характеристиките на доброто CV, какви трябва да бъдат те, как един кандидат може да подобри автобиографията си, така че да направи по-добро първо впечатление и да има по-голям шанс за намирането на нова работа. Зависи какво търсят всъщност работодателите. Има и такива, които вече не се интересуват от CV. Но като цяло да има някаква логика между в профила, т.е. кандидатите да извадят на преден план в CV-то това, което има отношение спрямо позицията, която кандидатства. И най-често това, което кариерните консултанти препоръчват е да се... Общо взето да не се кандидатства с едно CV навсякъде, но винаги да се адаптира по отношение на позицията и да се извадят на преден план тези елементи. И между впрочем, не използвам повода да кажа, че много хора все повече стават осъзнати, че да се обърнат към кариерен консултант е нещо интересно и смислено точно сега. Бихте ли могли да дадете някакви съвети за хората, които се опитват да намерят работа в големи градове като София? София, Пловдив, Варна, Бургас и хората в по-малките населени места, където секторите са по-различни и начините на търсене на работа също са по-различни. Да, така е. Хората, всъщност, например, добивните индустрии, които са в центъра на България, те в момента са помолили техните служители, които са от София и пътуват, да работят дистанционно по възможност максимално. Същото се случва и с кандидатите, които искат да работят при тях, например. Те си стоят в София. Аз мисля, че в малките градове, общо зато където може да се работи, защото е въпрос на оцеляване. Да, въпрос на оцеляване. А на финала нашия разговор да кажете, ако можем все пак да обобщим най-важното, от което трябва да започне всеки човек безработен сега. Основните етапи. Ами първо да види, като си напише името в интернет, какво е излиза за него и после да прецени дали би искал да види нещо друго за себе си там, защото при всички случаи все повече ще бъде проверено, т.е. да си подобри присъствието, да си направи хубав профил и да следи обявите. Да. А доколко са важни и социалните мрежи? Много, все по-важни са. Все по-важни са, защото те ни помагат от една страна да се представим, но от друга страна и да получим информация за съществуващи възможности. Например, такива, които не са обявени, също могат да бъдат през мрежата ни от контакти, да могат да бъдат намерени. Когато да дадем знак на нашето обкръжение, че сме в търсене, какво търсим, то може да ни помогне. През социалните мрежи това става много по-бързо, отколкото ако се обаждаме по телефона.
Тоест, със сигурност е важно и как изглежда профила ни в такъв тип мрежи. За доброто впечатление страна на работодател. Абсолютно, да. Абсолютно. Навсякъде човек трябва да има предвид, когато публикува нещо, че то може да бъде видяно след много време и да си представи дали след 10 години, да речем, иска да бъде видян по този начин. Тоест, всеки път, когато публикува, да има предвид, че това може да бъде видян от работодател и се прави все повече и да внимава. Много благодаря за включването и за разговора. Пожелавам само здраве и успехи на вас. Благодаря и на вас също. Всичко добро. Капка Стойкова, старши консултант в международната фирма Сикар.